Този филм има за цел да демонстрира различни разтягания, които могат да бъдат изпълнявани от родителите с цел контролиране развитието на контрактурите. Контрактурите се развиват, защото не всички мускули в областта на ставите отслабват еднакво по едно и също време. В резултат на това се получават компенсаторни промени в стойката и в начина на ходене. Най-често ахилесовото сухожилие е първото, което се засяга и опъва. Мускулус гастрокнемиус и мускулус солеус се залавят чрез ахилесовото сухожилие. Обичайното спортно разтягане срещу стена е лесно за повечето момчета. Детето допира двете си ръце до стената за опора, като е стъпило така на земята, че отзад е крачето, чието сухожилие трябва да се разтяга. Този крак трябва да е разгънат в колянната и тазобедрената става и пръстите да сочат напред. Ходилата трябва да са плътно стъпили на пода. С леко сгънат в колянната става и леко наведен преден крак, детето се навежда напред към стената, като разтяга ахилесовото сухожилие на задния крак. В тази позиция се осъществява и разтягане за мускулус солеус. Този път и двете колена са сгънати. Кракът, който трябва да се разтяга, е отново отзад. Детето се подпира на стената и се накланя, докато долната част на ахилесовото сухожилие се разтегне. Ходилата трябва да останат прилепени към пода. Някои от разтяганията могат да бъдат изпълнени върху балансьор подпрян стена. Стойката е изключително важна, така пръстите са насочени нагоре в шпиц и ахилесовото сухожилие се разтяга. Долните краници са изпънати и разгънати в коленните стави. Разтягането на подколенното сухожилие може да се осъществи като елемент на ежедневните дейности на детето, игри или четене. Забележете, че коляното трябва да се изпъне и обърне леко навън. Друго упражнение за разтягане на ахилесовото сухожилие се извършва, когато детето е влегнало по гръб положение срещу врата или стена. Детето се придвижва максимално близо до стената с леко сгънати колене и след това разгъва в колянната става долния крайник и го задържа. Основните моменти, които трябва да се вземат предвид при мануално разтягане, са правилно да се разположи детето, да се фиксират ставите, които не се раздвижват, да се прилага субмаксимално разтягане, да не се причинява болка, дори и да има сериозно съпротивление. Трябва да се използва друг метод. Разтягането трябва да се задържи минимум 30 секунди и да се повтори 3 пъти. Преразтягането трябва да се избягва. Ако детето активно се съпротивлява, не трябва да се разтяга срещу това съпротивление, за да не се увредят мускулните влакна. Мануалното разтягане на ахилесовото сухожилие трябва да започне много скоро след поставяне на диагнозата. Детето лежи на гърба си в удобна позиция. Извършващият манипулацията обхваща здраво петата му с ръка, а останалата част от ходилото подпира върху подмишницата си и стабилизира крака чрез притискане на коляното с другата ръка към леглото, за да го изпъне. След това ходилото се изтегля нагоре, така че да се получи разтягане на ахилесовото сухожилие. Ако при опита за разтягане срещате съпротивление, сгънете подбедрицата в коляното, разтегнете ахилесовото сухожилие и поддържайки тази позиция на ходилото, изпънете коляното. За разтягане на подколянното сухожилие детето отново лежи в удобна позиция по гръб. Рехабилитаторът поставя глезене на крака, който ще бъде разтяган на рамото си и стабилизира другия крак чрез притискане на коляното към леглото. Той трябва да поддържа разтягания крак прав, при което се придвижва напред, за да осигури разтягането. Разтягания за флексорите на бедрото в началните стадии на заболяването е най-добре да се изпълняват, когато детето лежи по корем. Рехабилитаторът обхваща сгънатото коляно на крака, а глезена на пациента се опира на мишницата на извършващия разтягането. Той или тя поставя другата си ръка върху дупето на детето
и го притиска, докато повдига сгънатия крак нагоре и навътре спрямо другия. Това упражнение служи и за разтягане на илиотибиалната връзка, която може да се засегне в ранните етапи на болестта. Ако разтягането на илиотибиалната връзка е затруднено, това упражнение се извършва, докато детето лежи настрани. Рехабилитаторът стабилизира таза на пациента с коляно и свободната си ръка, като горния крак се разтяга назад в тазобедрената става, коляното се изпъва и кракът се сваля надолу. Когато детето порасне, разтягането на флексорите на бедрото докато лежи по корем става невъзможно и това налага тези упражнения да се извършват в странична позиция. Рехабилитаторът стабилизира ломбалната част на гръбначния стълб с коляно и по този начин разтяга бедрото. Друг начин на разтягане се постига, когато момчето лежи по гръб с единия крак сгънат към корема, за да се стабилизира ломбалната част на гръбначния стълб. Разтяганият крак се притиска надолу. Тези рамки осигуряват постоянно и продължително разтягане на глезените, колената и бедрата. Когато детето се инвалидизира до толкова, че не може да ходи, специално внимание се обръща на горните крайници. През по-голямата част от времето те са флектирани и най-честите контрактури са в лакътните стави, пронаторите на предмишницата, флексорите на китката и дългите флексори на пръстите.